И аз много обичам компот. Добре, здравейте всички, които ме гледате, аз съм Red Extreme и днес снимаме на Killing Floor. Какъв грозник тук, бе? Играта... Добре. Монголи. На сло може. И то ме на брата, на сло може. Как може на първия уеб да има дебел? Така, силно се чуете, що не снимам с вебкам, защото всички видеа ми изглеждат все едно лагат, а не ми лаги изобщо. Не знам какъв е проблема. Изтеглих си нова програма и... Аз ми се чуя. Запа! Сами върви идеално, не знам дали лаги. Поне с фрапса никога не съм имал проблеми. Не знам откъде се изтегля програма с вебкам, без да е Camtasia. И бандикам. Напишете под описанието. Да, моля пишете в коментарите какви програми мога да използвам, за да снимам с вебкам, защото ми е тъпо така. Понякога разбира. О, бе, по-чакай! Дайте кити! От 1 до 10 колко ви кефи? Какво? 10. 10. Играта ли? 10. Аз съм на Ultra Settings с Max резолюция. Вате на 30 FPS. И аз съм така. Дай лайт ми върви с толкова. Дай лайт ми върви с 30 FPS на High Settings и такива. А аз колко ти върви? С 30 FPS ми върви на Ultra. А дай лайт на Very High, защото Ultra няма май. Хората търсете едни яйца. Те пречат някакви органи. Не знам. Аз знам къде са. Аз знам къде са. И аз намерих едното. Играта ми лагна току-що. Едното е в гората, другото е под моста. Фак, ще умра според Аз имам мен. към моста. Къде сте, бе? Изоставихте ме. Спокойно, ние ще срещнем. Не можеш да се оправиш. Не мога. Страх ма. Страх те. Страх ме. Ето, Кристиан. Едно чудо ще идва към тебе. Зомби, което ще скочи върху него. Аз съм в някаква река. Намерих това другото. Яйца. Ще го спукам. Не мога да го спукам. Спука го. Защото това винаги спи под моста. Не мога да се кача горе. Друго, къде беше? Те са 10, къде ги намерих? 10, аз съм срещал само 2. Аз щупих едно и ти едно. Трябва да ми още кинти за голямата катана. Стори ми ще беше да за някакво момиче в дискусията, това било пешо. То ти го казавате. Чай бе, то с стъкло, аз се чудя, защо не мога да го убия. Аз мога да заключа това, тук вратите. Ми давай! Аре ги заключим, искаш ли? Чай, ма то само една да се заключи. Къде си? Трябва на некъде. Умри бе. Насякъде. Тук стана меле. Да, виждаш 4 зомбита навсякъде. Аз вчера си изтеглих. Ма все пак. Да, 4 зомбита. Ние се биеме с пол. На 100 зомбита, човек. Точно 100. Ти като дойде станаха 100 зомбита. Да. Ние се биеме с 70. Аз вчера изтеглих, вие си изтеглихте кой ли знае кога. Дайте ми малко кинти, ако имате. Не може. Не може. Аз събирам. И аз събирам. Колко събирате? Бон. А купихте ли си нещо или не? Не. Добре, няма. Чакам. Аз ще търся работи по земята. Как Мога да изглеждам аз? В някакво, където... Тук има някакви пипала. Това е... Това са корени. Това е някакъв... Които се движат. Те не се движат. Ма че те трябва да ги трошим ли, какво? Не. Това Защо да се украс? Аз съм някаква трамвайна влакова линия. И аз съм за теб. И аз съм за тебе. Зад мен Ей е всички. Аз съм се разслушал по някакви такива места, където поне да никой да не знае, че там има нещо. Добре, тук сме... Ето, Жилетка! Намерих жилетка, бах. Аз сега си пия компот. Къде си намери? Аз си... Компот? Не може. Аз не искам компот. Не,
не като в The Forest, като някой вземе нещо остава. Моя е с грозде. Компот с грозде? Човек, че ми се бъгна. Хубав ли е? Много. Много. Ако наши, че компота с круши супер хубав. Не знам. С круша, да. И с праскови е супер хубав. И с ягоди. И с черчи. Ягоди. С ягоди малко такова. И с вишни. Малко кисели, ама. О, да. Някой затвори! затвори вратата. Аз им затворих вратата, ма докато се нападат. И с ябълки Ма не те знам. нападат и отзаде, бе! Гледай ги хитреците. Аз няма стоят. Тук сте, бе, тук сте. Круши много. излева. Вие на мене ли, бе? Вие на мене ли, бе? Вие на приятелите ли, бе? Ще ви смачкам от бой, бе, само да... Какво намери, бе? Аз не мога да си намеря нищо по земята. Какво става тук, бе? Какво гръмна, бе? Ти какво служи C4? Ами Боба. Не, C4 е по-брутално. Просто ето, аз обичам да събера много зомбита и да се забра в тях да ме бият и да пусна бомбата, братле. И така избием всички и аз си Не свалям видим малко. един до тебе. Биго. Ма тя ли не те ли one lead? Не, защото аз имах защита, имах всичко. Те ми сваля около 40 демеджа. Но аз нали знаеш, че се мръдвам от нея. В смисъл, чакам 2 секунди, за да набразвам се в тях, чакам 2 секунди, после се махам и тя гръмва. Какво ти? Кой затвори вратата, бе? Аз. Стига си ми затваряла вратата под носа. Бег. Бе, ти на приятел не ми да. Какво пеше стоилата зад мене? Още 27, аз им чувство, че ги бучкам вече 2 часа. Нали? Още... На slow motion не мога да го убия този грозник. Ама вие На slow motion е много яко. давате, ама като Ма, си... Аз искам да ходя да си взема нещо на slow motion 2 часа ходя. Давате. Ти на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Ще му убие този. Не. Пак ли ти, бе? Пак ли ти, бе? Пак ли ти, бе? Пак ли ти, бе? Умри, бе, умри, бе. Умри, бе, умри, бе. Ти на мен ли, бе? Убихте, бе. Ето, показвам, че следващия шок май ще ни е ето тоя. Или пък не. Не. Има още... така е много гадно. Да, братле, Беше да. аз сте долу при вас колко зомбите ще са? О, Ами за сега на втората... вълна. Значи на първата вълна колко имахме? 70 ли? Не знам колко. Ами ще са милиарди. Да. Намерих такова. Знаете ли къде го намерих? В единия влак имаше такова, където го чупа. Умри, бе. Да. Последните 6 къде са? Еги, зад мене. Окей. Ето те са ни гонят. Нали? Но са ми смешни такива, където ни гонят по 10 Но е часа. яко на slow motion, като го изрежеш, бат някакви рани им излизат по главовете и ръцете. Или пък когато им пръснеш главата. Да, верно. Еги зад нас, май. А не, чакай. Къде? Това е водата. Много обичам с една житка да си ръфвам плодовете от компота. Кампат ли? Искаш кампат си отвори? Ником. Еми аз сам си отворих. Добре. Значи не си бил на 100% жена. Wife complete, къде си? Пежо. Ходя на зора. Мишката ми се бъгна. Луната походка. Луната походка. Аре, минай напред. Ние да го Много. стигнем направо. Ами че сходно аз имам. И аз стигнах. Имам достатъчно за оная катана. Не Добре, аз си катана. купих катаната. Тя не е катана. А кое? Тя е нещо зле от Бърна Людева. Глупости. Къде сте, бе? Стигни. Точно. Добре. Оставам с 64 стотинки. Сега ще ги А кърпя. Християн шо не говори? О, вижте това на дървото! Това е закачено за дървото. Абе, Трябва нещо да ще си тръгна. тръгваме. Добре. Това беше яко, това е закачено значи за дървото. Значи може да... Намери коя? Там има нещо по земята. Вече 3 намери. Имаше нещо на земята и какво? Християн, ти намери ли нещо? О, потва! Намерих още едно потва. Катерица Аз ми го строша. намери. О, вече четвъртото намирам. Бах ти яко, бах ти късмет. Колко ни остават? Пето намерих. На влака. О, със ако намеря още едно, брате. За сега съм Беше виж, аз и ти какви късмети имаме в игрите, като стане дума за giveaway.
Да, братле. 20 игри и 0 от тях, братле. Един спечели даже 2. Абе, не, Християне, то що не бота- говориш, бе? Пешо бота се беше бъгнал и беше направен само за модовете да печелят. Умряхме. Оня мода, какво се... За тебе, Християне. Какво се разсърди, че не му даде играта? Той ще се разреве. Кой, бе? Един. То някакво... Че не му даде играта. А не, да, даде му я после. Аре, каза, че ми е спечелил си, е честно. Да, обаче... Другия ли за CS готов ли? Да, ти не си гледал нататък. Не, гледай го където искаше да го даде за брат ми, защото той имаше. За брат ми. О, някой ме хилна. Християн, Ме защо да не беше говориш? дал стима на брат му, бе. А? Да беше дал стима на брат му. Той колко тъпно. Той е някакъв Да, слабомисъл. бе, мен ме бие тук някакъв спайдър, а Християн си... Намерих още едно, хора. Стяна, я кажи. Още 3. Окей, аз вече съм някакъв много голям късметлия на тия. Заглушавам за малко. Окей. Да не е тук по къщата, по поприва, да. Фак, аз паднах долу. Да, баси заглушавам. Намерих едно. Намерих едно. Колко ни са тогава? Еми заглуших да се оригна, защото Ето. няма лично пред хората. Остават ни две. Сам, 2. Петро, заглуших да се оригна, защото не е прилично пред хората. Няма се го казвам, нали? За кое, бе? Салейно, като свиня си. Като звинява. Пломен! Много Колко съм пломен. много... то зад мене ме напада. Беше ти нещо ми намекваш, че съм дебел ли какво? Не. Да, проблем. Беше опадащ! Къде? Не си тебе те няма. За тебе съм! Не си зад мен. Християн е при мен. Мислих, че си ти. Християн е падащ! Аз още търся. То спайдър шибам. Още 2 ни остават. А какво ли става, когато ги събереме? Го там боса. Не огнения. Фак. Уби го! И Християн малко ми помогна. Малко или много, не се знае. Малко. Намерих още едно, хора. Стоп, едно, само едно. Само едно ми става. Ако го убием, какво става последното? Не знам. И аз искам да разбера. Аз май го намеря. Не. Аз ще умра. Играта ми лагна! Християне, не ме изоставяй! Не ме изоставяй! Ще умреш ли, бе, Пешо? Без тебе не можем, ти ги намираш всичките. Последно ми остава, братле, жига. Това съм дори не искам да ги бия. Крисай май... Намери ли го, бе? Не знам. Май Крисай го намери. Не го е. Окей. Сама Не, се се мога да бием. намеря никой. Ние тук се бием. Намери ли го? Какво ти каза, че го е намерил? Езе! Окей, значи сега нещо ще ни даде силно след тази игра, не знам. И сигурно? Ако не ни даде, значи не си струва. Добре, къде са всички монстри? Аз нищо не мога да намеря. Ние ги убихме с Християн. Аз убих. Какво става, бе? Играта ми е на 99%, братле. 99. Да, 99 и не мърда от 10 минути. То ме гони от 10 минути, братле. Нека сме гони от 10 минути. Току-що убихме Пешо, а не го беше намерил Християн. Намерихме последното. Нещо сега, че го е намерил. Не знам, Пикане. не го бяхме намерили. Охо, по-мога си взем от катаните. Fuck a pain, nigga too. No, it's pro. Trent. Добре, аз съм готов. Малко с пистолетчета, защото ми писна да бъда само на мел. Виж ми, аз съм на Alienware, бе. Аз съм с Alienware, казка. Аз съм с Alienware. Християне! I need your help. Why? Ани. Един Марк
Баш пише Мери Коледа и весела Хрисмас. Merry Christmas. Ваня тай весела. Весел Крисмас вик. Знаеш ли, бе? 74 wave incoming! Wave incoming! Виж ли го то? Спредно салто мина пред мене. Добре! А, играта ми лагна. Играта ми лагна. Значи лаги. Играта ми лагна, ама докато записвах и то пред 100. Еми, Бе, то- аз ще ги избия, ако ми дойдат. Грозник. Раждам се. Добре, изпихме ги. И ми взеха само 3 хелт. Ги там, бе, ги умниците. Ке си крия? Умри, бе. Тега. Аз само с такова левия бутон на мишката играя. Десния не знам за какво изобщо. На мишката може да се пазиш. С десния бутон на мишката може да се пазиш. Е, как десния бутон се пазиш? Не с десен бутона, с такова скрола, като го цикнеш. Средата. Скрола средата на това. С десен Его бутон. за тебе, еги за вас. За вас. Отивам на машата бос. Бега! Ама я крещящата тука. Ама не мога и оцеля. Къде изчезна, бе, грозник? Та не иска да умре, бе. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Умри. Не искат да умрат. Бега! Фак. Умри, бе. Цъкам всичко, каквото ми падна. Уф, това във въздух. Мога го разрезах на парчета. Станаха 28. И колко бързо ги убихме. И то като сме на един мост. То така мога да ги удържим от двете страни. Да, верно. Аре, верно, е тук да стоим на моста и да ги чакаме просто. Е, лека. Така много лесно го убивам. О, резачка идва! Къде? Аре го убием. Аз малко ще се помня там. Не, ще мета 10 000 бомби. Със само държане на място. Бегайте, бей! Убих ли го? Не. Оставя го на половината поне. До някъде върши работа. Да, бе. Свалете го. Почти го бутнахме, хора, почти го бутнахме. Кърти! Почти го бихме, Почти го убихме. Убихме го! Браво, е! Колко сме добри тримата и ми лагна пак играта. А не, ето прави се. Нима то дебелака пак скача. Фак. Бега! Нищо не виждам. Ще Без да падна. исках си включих. Добре, не успях да падна. Цак. Тук е яко. Да, бате, аз цъкам всички страни на мишката, бате. И убивам всички. Фак. Умри, бе, ти намери, бе. Много ми станаха. Бега. Аз ги убивам. Дебелак си ти. Той го пръснахме на парчета, нали? Добре, победихме. Да ходим ли или не? Ами аз ще ходя за да си махна всичко и да си взема C4. Аз не мога да се хилна. Ето хилнах се. C4 за какво ще ни е? Може би за босвате да ги маншотваме. Ама трябва да ги хвърляме, да ги гръмваме като гранати или трябва да ги поставиме? И като дойде някой... Просто ги хвърлиме, те се залепват за тях и ги с бутончета ги сега ще гърнем. дойде ония големия, нали ги знаеш? Да, Ония, знам. където с някакви Знам огромни ръце. го. Защото не знаеш, че после ние от двама големи. Добре, C4 откъде мога да си взема? Ами ще си взема на помп. Помпона. Шотгън да си взема ли? Или автомат да си взема? И аз на следващото ще си взема шотгън, такъв, който гори, който има горещи патрони. Пак. Бързо взимай нещо, докато можеш. Добре, Wave Incoming, къде сте бе? Вие ме изоставихте? А не сте.
До тебе сме, брате, какво да ми викаш, че сме те заставили? Не мисля, че сте ме изоставили. Пак ми се ми бъгна мишката. Трябва да си сменя кота батериите. Къде тръгваш и как? Да раздаваш подаръци на бедните дечици. Цак. Идвам за вас, зомбита, да ви убия, да ви е... Извинете, че псувам в видеото, но ми писнаха. Ще ги избия като нищо, само да ги намеря. Pick it up more, you pick it up, I'm more, you pick it up, I'm more. Шо не говорите, бе? Пешо, къде си? Пешо, биеш ли се? Бия се! То Християн бяга и не идва. Не. Ага. Защо чакай, бяга чакай. то Християн? Резачката е точно при мен, братле. Резачката е при мен. Ако почваме Доведи да го до гонят. нас. Няма ще го гръмнат с сечето. Остави го за ония големия с ръцете. Аз имам нали? 5 сечета. Колко имаш? 2C4, нали? Помощ! Гони ме. Изхабих ги двете и го оставих на една плънка. Удари го с една плюнка. Съм луда. Ще му скър. Искам да не ме гони това е якото. При нас е ония. При нас е ония. Хвърли му C4. Е, братле, при мен То ме това подгони, завърши не е с честно. това. То ме подгони. Християне, помощ! О, не! Всъщност е на фулхилът, всъщност е на фулхилът, аз не съм го целил. Бегай. Хелни са, бе! Ще му спукам главата, хора, ще му спукам главата. Аз не мога. Ние с твоите. Мен ще ме убият. Ма той има още един такъв бос. Еми, ти са. Аз бегам. Тук двама, бе. Ще ме убият. Мен ме оставиха на една плюнка, буквално. Трябва да му не загубим. Ето, Пешо. Кристиан, Джем бегай, бе. Джем бегай, ще отличи на... Къде да бегам? Ти къде си? И до сега бях при тебе. Мен И ме той се оставиха на спука един и не хел. направи нищо. Оставихме на една плюнка. Буквално. Аз съм сам, при мен няма никой. И човека не Баси късмета. А? Еба си късмет. Ама няма хелт. Кристиан, с пистолет може да ми хилниш, моля те. Хилни ме. При мен няма. И да, и там на валицата вигони. Бързо. Мале, си силното там си босът. Аз идвам при вас, не ме е страх. Оставете босовете на мене. Аз мога да се бия с тях. Аз до някъде мога да се бия с... Резачката, знаеш как мога да я блокнете? Как? Ами с блокиращия бутон. Така ли? Да, естествено. Но Аз винаги ти взимам малко хилт. Все малко хилт ти взимам. Колко? да знаете, че те сега ще ни изненадат, защото не ги виждат. По 5-10 хилт ти взимам. Това не е ли много? Не. А те той ще те взима по 30 май. Този два удара ще убия. Резачка ме убил с 5 удара, само че Резачката са му 6. убива за 3 удара, ама когато сме ние тримата ги убиваме за... За резачката, ето го резачката. Стойте. Аз го удрям в гръб. Yes. Пазете се като ми напада. После други ще не го нападат. Нищо не ми сваля почти. Аз го държа, хора, държа го. Вие го цепете. Уби го! Държа го. Е така трябваше да А прави. другия кой го уби? Ония с двете големи ръце. Аз. Ти ли го уби? О, някой... Ти ли ме Аз написал? го бих само с Хелнате ме, моля ви. Аз се хилвам постоянно. Мене. Като бил... Хилваш като Пешо, не мене. Не, като виждам ви хилвам. Какво ти пука, че е такова? Да, нали те хилвам. Знаеш ли колко хилващи съм ти пратил на тебе? На мене? Да. Към 15-20 Аз хил. нямам за шотгън. Аз взех този шотгън, който... Пари. Аз постоянно ги хилвам, ама не знам дали забелязвате. Аз забелязвам, а за това ти благодаря.
Ако ме хилваш, благодаря. А пак ме изоставихте май сам. То от тебе сме, братле, какво ти да стане? Не виждам. Кьорън съм. На мен ми трябва очила, не на тебе. То не мога ли го убием? Аз отивам на моста. Аре, и аз отивам. Искате ли там? Да знаете, не бягайте от б***вайте ги. Да, като сме на 10 Ама хелти. не знаеш, че като се насъберат много такива, като се насъберат много зомбите и ние не можем нищо да направим, Айде, тук има лопата. Не ми трябва да си имам. Нека тана да е там. Това. Къде е моста? Ти знаеш къде е моста? Не, просто само. Намерих хака. Не, да. Тук има автомат. Еги. Паяци. Спайдери. Хора, тук има автомат. Аз нямам автомат. Аз имам Аз само съм до... тежък. Да, сега ще ни дойде да ни От нас изненадат. викаш. Ама то вече викаш, ще те идват по милиарди. Да, бате само за да... Откачих главата. Еги невидимите зад нас. Ама О, като е този ли? гадно, че като им отрежеш главите, не умират. Бос, и ме запали. Дебелак. Ох, умра за винаги ме плюя този деблак. Аз се паза назад, като тръгва да ме плюе. Ма тук е боса, бе, хора, тук е боса, бе. Кой е бос, бе? Умирате, някой... Джем, умираш. Знам, Не, умирам. не мога да те хилна. Знам. Това бях. Аз за малко ще изгледам, защото съм много. Християне, ти го почва, братле, бях. Идва за теб. Не мога, заклещиха ме. Бягай. Ще метна гранати, братле, метна само гранати към тебе. Дано мога. Нищо не направи. И Християна, Аз той умрях. Аз умрях. Видите, ти стоеше без тиш. Аз се биех с него. Трябваше да се защитавате. Еми аз се защитавах, ама ме уби. Ма ти се защитава и го би. Защитавам и го бия. Защитавай се, Пешо. Успях. Фанах момента. Благодаря. Удръж и пазиш. Fuck you! Ма той ми взима по 2-3 дежа. Айде и той се ядоса. Аз те хилна. Пазя! О! Моля. Това е много полезно. Вече ме изкърчи. Ядоса се. Откъде разбирате като се ядоса? Ами можеш Става поставиш. червен. Идите го бийте, вие му сваляте доста хил така. Фак! Жив. А защо просто не го стреляте с пистолетите и с пистолетите не се пазите? Защото може би след няма опазни. Да, то пистолета какво е? Добре, Рокол, И аз съм до резачката, аз съм до резачката. Резачката напочна. резачката не те е почнала. Имаш толкова хиляди спайдери при тебе, а ти дори не разбра. Аре бе, какви сте вие бе? Умря ли? Не. И не си го и помисля. Ама е на малко хелто и ако си го помисли, ти оставаш сам, Пешо. Ще ги убият друг ден. Освен ако не е убил той. Аре, 22 ви останаха. И двама боса. Ако убиете те двама Да, босове, много лесно да кажеш. Да, ме сука да го кажеш, брате. почти го убихте. Почти! Защитай се, Пешо. Защитавам се. За тебе, Християне! Хилнахте. Ако не Християне се за тебе. защитавам, тях да умра. Ой, благодаря, че ми хилна. Християне за тебе! Урока на Християн. Знам, че за мен е. Християне, благодаря за този урок. За кой урок, бе? Не знам аз дали ще оцеля. Боса. Аз умрях. Умря ли, бе? Не съм хил съм. Еми, хилвай си с Q. Къде си, Пешо? За боса. За боса. Ма те са много, бе. Пешо, то поне мога да го убиеш. Християн, бази с мълчагат. Мен ме е страх да идем при ония спайдерите, па вие двамата се биете с тези боса. Дай, братле, влизам. Аз ще го бия в гърба. Да, верно, ти го би така в гърба. Да се успокои. За тебе, Пешо. Фак. Ще умрете, няма.
Бил го. Беше уби резачката първо. Няма какво резачката, той не е на блок. И се удари веднъж. Право. Резачката му се... Убихте ли го? Защитавам те. Бил го. Не мога. Идвам. Умирам. Ама той не го мърда. Той ме почва мен. Добре, що? Абе, брат, аз им цечех, не го почва, аз ще го зрива. Не, малко хилци. Беше умря. Пих се. Християн е сам си. О, На малко ли е поне? Ще биеш уейфа. На колко е? Давай. Да, Християна, на колко е? Християн до половината хелци. Горе-долу. Не, вече на една плюнка. Боса ли? Аз говоря за боса. Боса не знам, не виждам, не знам как. Аз за това питам Християна. Ха. Стига, братле. Каквото удревата ти. Как му убива? Как те убива, бе? Аз бях на 40 хилт. Когато стоиш на неподвижно, той почва да се пова резачката и да ти вкара много такова. Сега си вкарва резачката, тебе почва да я върти. Добре. Бас прецакваш. Да, но поне стигна до гледай кой е лайф. О, колко неща са. Колко левел съм дигнал. Дами и господа, това беше от нас. Долу в описанието ще има линк към техния канал. Надявам се да им видите канала. И така. Чао за сега.